Какво става, участници? Днес играем League of Legends с човек, който е заглушил. Отглуши се, кажи нещо. Какво става? Какво става? Става нещо. Може да се намаля звука. Играем също. Бой, това е регрета. Шел да го спаси. Стана му и го спаси. Ларик, не! Лош Ларик. Тъп Ларик и тъп Еко. Даблдито ми е бейсик атаката. Това детето ли? Ами то се пиза, ама... Гари! Изглежда как се смъкя. You suck! Трябва да се отпред. Защото съм си ще вземе. Сори мотор. Благодаря, че гледах тази компилация. Лайк, subscribe, комент, дислайк. И очаквайте още такива компилации на някои от по-интересните ми игри. Ще се видим в следващия епизод на каквото кача.